Здравейте хора, аз съм Магдалина и днеска ще покажем как да се направите Ender Dragon глава. Може да е малко дълго клипчето, но нищо няма как така и да започваме. Нямам да говоря толкова много. Тук сме Ивайло. И така. Започваме да играем. И креатив. Няма да ме зареди, както винаги. Не. Няма да ме зареди. Ще играя на някоя друга игра. Да, ще играя на друга игра. Ако не, на Ситерио. Чето защо тръгвали въобще. Как тръгнем де. Забравих да снимам, когато си правя рекорда 67 000 и започваме. Така. Нарочно игра в Botation. Игра в X класа нарочно, за да видя пак, защото нямам интернет. Няма да игра в онлайн, защото нямам интернет. И така, тръгвам си от топото село. Братовчетко ме дразни. Пратих, качих липчето с котката, как се ре. И ме убиха. Всъщност мисля, че е нов. Да, нов ми е телефона и... нов ми е телефона и нещо ми пречи да... нещо, когато влезна в YouTube, нещо много ми лаги телефона. И може да направим малка паузичка. И да... този може да го убия. Ама не го убих! Така. После ще включа на нещо да гледате. И... така. Както винаги. Хакера. Аз съм хакерче. Ама не съм хакерче. Аз съм хакерче, ама не съм хакерче. Тъпо чорвей. Както казах, на компютър ми после ще снимам. Да. И вкъщи обаче, защото в училище е много шумно. Христо. Така. Ще го изфармя този и ще го заграда. След това ще му изявам точките. След това този е времето да се случи да умре в гроба. И това е зато... не това, ами просто когато умра, този много обичам да го заграждам. Това е най-от новите скинчета. Като умра ще ви покажа рекорда ми, след това ще покажа новите скинчета. Хвърлят ми изрънчо. И така, колко хиляди? 5000. Много малко е. Убиха ме. И тук под 5634 е рекорда ми. Your best length е over us. 60. Така. Може да не го съм прочел правилно, но не това, което е горното, ами долното. И сега ще покажа новите скинчета. Не този. Ето този. И ето този. И това е. И чао!